Таш, ще говорим ли за захранването? Да. А въглища ли си сложил в чашата? Да. Супер. Еми, добро начало на темата. Да. Управяш ли се? Да. Годи? Да. Разбрахте. Днес ще си говорим за захранването, как мина захранването на голямото ни детенце Сашата и как протича на малкото ни детенце. Фактът, че ви доведохме навън, а не сме в хола, е по-красноречив от всеки отговор на този въпрос как премина. Само не питайте моята нервна система как се чувства в момента. То беше едно мазане, едно цапане, едно уливане. Лекета, миене, шиене, поливане, уливане. Са живи и здрави. Важното е да са живи и здрави и най-сложно е докато се научат да държат лъжицата по предназначение ядейки супа. От други родители разбрах, че отнема 15, 18 до 32-3 години. То не остана. Разбира се, започнахме класически с зеленчуковите пюрета, морков, картоф, тиква. Сега и с бебето по съвет на нашия педиатър, доктор Порязова, както вие познавате добре, сме решили, че нашия план е да започнем захранването му с картоф, смесен с кърма. Знаете, първия ден по една лъжичка, втория две, третия три лъжички, останалото също ви е ясно. Препоръките са за пауза между два нови вкуса от 3 до 5 дни. Но след дискусия с доктор Порязова решихме тази пауза да бъде 5 до 7 дни. Захранването на Сашето се падна през зимата и аз бързо си дадох сметка, че намирането на пресни плодове и зеленчуци, естествено качествени, през тези месеци може да се окаже доста сложна задача. От тази гледна точка удобството на готовите пюренца е, че могат да осигурят различни вкусове по всяко време. Разнообразието от вкусове допринася все пак да се обогатява хранителната култура на детето. Саше? Ти с богата хранителна култура ли си? Да. Отказва и до ден днешен. Заешко и телешко. Ние с Пипин самите не ядем заешко и телешко. Не сме особени любители на този месо. То не бяха ни кътърдисвания. То не бяха игри, вагончета, самолетчета, играчки върху масата, да храним зайчето. Всякакви мемориалици, да. Ама то човек наистина се прави... Играчки на столчето, които уж да направят храненето доста по-увлекателно. Песни и танци на народите. Ама то наистина си е въпрос на някаква страшна програма. Това дете не иска и не иска. Понеже ни казва, че понякога спомените избледняват, ние сега с бебето Илян минаваме по същия път и забелязваме как храненето минава по-гладко, ако в него участват две лъжици. Една с която да храня и една с която той да си играе, да я държи, да се опитва по някакъв начин да участва в целия процес. Тате, много си самостоятелен. А ти се оправиш тук с приборите? Да. Оправяш ли се? Да. Разбрахте. Да. Значи целият процес по захранването и ученето за хранене с прибори сме го завършили с тебе. Не. Не сме. Лекари съветват да си помагат майките с пръстите, защото бебетата много добре познава тяхната миризма и това е като своеобразна първа лъжица. Ето за тези две лъжици говорех, тата. Двете лъжици, тайната за успешното захранване. Дай ми нощчето. Ако питате, да, с малки деца на масата, това забавление или по-скоро бойно поле? Аз се възхищавам на родителите, за които това може да бъде красиво, изящно, приятно забавление. При нас естетика рядко има. Трудно е да се говори, да. В нашата къща нещата стоят по малко по-различен начин. Ако до един момент бебето е било на кърма или дохранване, с всички трудности, проистичащи от това и на удобства,
То благодарение на захранването изведнъж се отваря една нова врата и необходимостта да се прикриваш, завиваш, свиваш и да се оглеждаш, вече ги няма. А сега да поговорим за любимите зеленчуци на Сашето. Дали има връзка между цветовете и любимите предпочитания? Не знам дали и с другите деца е така, но с Сашето всичко е въпрос на период. Има дни, в които Сашето яде моркови като малък сладък заек. Има дни, в които така и се мръщи. Зеленчуци, който не яде, той голям не ще да порасте. Не ще има розови страни, всеки ще го победи. Също гледа скептично. Добре, поне ти пусна една усмивка. При теб още работят тия песни, а ти вече си малко голям. Си вече на вълна, Baby Shark. Особено горда съм, че хванах цаката на броколито и карфиола, които, ами да, те така не се радват особено на популярност, но скрити в една магическа крем супа, вече и те хващат ред по популярност при Сашето. Така и мен успя да ме излъжиш да ям броколи. В този смисъл не знам дали цветовете са определящи или формата. Еми да, ако са, примерно, бейби картофки, зеле, интересно нарязани фигурки, нещо на формички, на фигурки, дори по-скучните зеленчуци имат шанс. Да. Да поговорим и за това как се промени нагласата на Сашето във връзка с консистенцията между пюрета, какви хитринки прилагахме. Бяхме чели, че ако, например, на 8-месечна възраст детето продължава да приема гладки текстури, вместо вече да му се предлагат нещо по-твърдичко за захапване на мачкани плодове и зеленчуци, в последствие... Нито лигав, нито идеалец. Да, страхотен. В последствие детето просто може да откаже твърда храна. Тате, вкусна ли е тая круша? Затова опитахме се да вложим целия си творчески потенциал не само в кухнята, но и в пеенето и танцуването. И трябва да призная, и да похваля Сашето. Браво, Саше! Браво, да. Да, не конкретно, защото малко си се изцапал. Да, но той прие поетапната промяна в текстурата много добре. Разбира се, гладка в началото, после намачкани парченца, след 8 месеца малки бучки или ситно нарязани парченца и така нататък. Аз не знаех, че всъщност по-големите парченца реално имат функция. Да, и в последствие научихме, че те помагат развиването. Да, да, точно на орално-двигателната система или мускулатура там, да. Което последствие спомага при проговарянето на децата. Какво ще си хапнеш? Череши? Да, мама. Можем ли да приемем, че ти вече си захранен? Да. Това беше от нас. Следете канала на Nestle Baby България. Следващото видео ще бъде посветено на ваканция с деца. Гледайте ни, следвайте ни в нашите профили в Facebook и в Instagram. И бъдете здрави, имайте едно прекрасно лято. Фиш!